отборите. Първата ми грамота е за община Бургас. Господин Ерван Георгиев, председател на комисията по спорта в Общинския съвет, ще вземе от името на общината. Следващата е на Български футболен съюз за съдействие при организацията, ако има представител. Време за наградата на грамотата, по-скоро прощавайте, още не сме стигнали до наградите. За футболен клуб Лукойл. Ако... Представители на Лукойл. Следващата е за футболен клуб Бензиностанция и Дега. Които се класираха и трети. За футболен клуб Остриетата. Ако може представител на Остриетата. За Монкрис. За футболен клуб Бургас Спорт е следващата грамота. За футболен клуб Лозово. За футболен клуб Сините вълни. За пчеличките. Има ли? Има ли представител? Да. Ще ги после ще ги сега просто да им кажем имената. Да. За футболен клуб Луди Паламуди. За футболен клуб Бургас Бус. За Локомотив 2013. За Ел Кабел. За Пинокио. Ето го. За Долно Езерово. За Балкан Турист. Ето. Ето. За Рибарите. И за Параба Бой. И за футболен клуб Перспектива. За всички, които ги няма тук, все пак играха в това студено време и съм сигурна, че са се представили добре, колкото и да разбирам аз футбол или да не разбирам. Сега продължаваме.